Окей, ще почваме днеска. Първо няколко административни неща. Домашните, като ги пращате, си напишете имената вътре в факултетния номер, защото когато изпращате от имейл, който е охо-бохо или ох-мох и не знам си какво, 1504 и така нататък, това нищо не ми говори. Накрая като питате, ама аз съм предал 5 домашни, как не сте ги видели, ми просто там не пише вашето име. Охо-бохо е предал вместо вас домашни. Така че препоръчително, ако желаете, нали, да се борите за точки за домашни, да си изпращате имената. За първото домашно нямам нищо напротив, ще го вимам предвид от следващите, по имейл ще ви хвана, но в някои от домашните сесии напишете в факултетния номер и имейл, не и името. Така, друго, навих Щерян Шопова да се джойне в екипа и да направи част от мрежовите лекции. Щеряна е core committer за SNMP частта на FreeBSD kernel. Така че много навътре с тия неща. Аз бледнея пред нейните знания. Така че се надявам да ви харесат нейните лекции. Със сигурност ще ни разкаже много интересни неща, за да разберете не защо FreeBSD е толкова голямо. Ами всичко, което започва с I отпреде, рънва BSD kernel-а. Съответно техния network stack. Съответно, ако използва SNMP, ползва и кода на Щери. Освен това, линукския кърнел е крал мрежата си изцяло от BSD кърнела, така че не очаквайте някакви супер големи нововведения в Linux, ако ги няма в BSD. Затова тя е голям човек, се надявам и много да допренесе за курса. Тук нататък няколко неща за текущата лекция. Първо, нямах напълно достатъчно време да се подготвя, така че много се извинявам, и може да ви излъжа за някои неща или просто да скипна някои от слайдовете. Второ, в факултета предни години имаше цял курс по криптография. Очевидно няма как в една или две лекции аз да вкарам цялата информация, която хората са измислили на един, два и повече курса за криптография. Се надявам тук да ви покрия основите. И трето, започваме с криптография, защото без нея, ще разберете, няма никаква сигурност. Така, очевидно, криптографията има една проста задача. Тя е да скрива информацията от чужди очи. Тоест, ако аз искам да си говоря с Пешо, цветовете ли? Ами, сега ще го правим. Няма нищо там, но сега ще помислим как да го правим. Така, надолу, нагоре. Добре. Не. А, то от другия край. Добре. И затова имаме решение. Секунда. А, така, няма да пипаме този кабел. И се надяваме всичко да е наред. Така, само тук да видим. Хората в IRC, ако искате да задавате въпроси, ми напишете ника, иначе няма да ви обърна никакво внимание. Така. Така, криптографията е наука за скриване на информацията, на данните. Това е идеята. Очевидно, аз ако искам ще говоря с Пешо, за да не ме подслушва никой, аз ще изляза, ще отидем в туалетната, ще се уверим, че в туалетната няма никой, ще заключим вратата и ще почнем си говорим. Това, че като излезем от там и сме били на заключена врата, всички ще излязат с напълно различни заключения, няма нищо общо с информацията, която ние сме си обменили. И няма да говоря за информацията, която може да се запише в сперма, така че... Така, криптографията има за цел, освен да скрие данните, и да го направи по такъв начин, че никой да не може от тия скрити данни да изкара информацията си, информацията наобратно. Тоест, аз така ще го направя, че по никакъв начин други трети лица да не могат да вземат от криптираната ми информация, което ще разберете какво е с мъничко, да изкарат истинската информация, която съм имал предвид. И така, криптографията също е нещо, което много не разбирам. Съответно, защото е едно от най-сложните неща в математиката. На мен математиката ми куца много. Съответно, взел съм само една тук. Това, което хората не осъзнават е, че при математиката някакви малки грешчици, като например 1 плюс да стане минус или една единичка да стане 0, водят до някакви невероятни грешки, когато става на въпрос за изчисление от порядъка на 1, 2, 5, 10 дъски. Съответно, това нещо, като го преведете в компютрите, нещата стават малко по-неприятни, защото една малка грешчица, която е била 1 бит, 0, 1,
може да пропагейтне от такава степен, че да щупи вашия сайфър, не, шифър, който използвате за криптиране изцяло. И това е много голям проблем, който 99% от хората, които решават да имплементират сами криптографски алгоритми, не разбират. Защото първото нещо, за да можете да имплементирате изобщо някакъв криптографски алгоритъм, трябва вие да сте напълно сигурни, и говоря наистина, напълно сигурни в това, че вие можете да пишете на този език, на който смятате да го имплементирате. И не говоря просто да знаете граматиката на програмния език, говоря за това да знаете някакви тънкости в програмния език, като например, ако това ви е език, който се компилира, компилатора, как ще приеме съответния integer или float или каквато и да е стойност и как ще я преобразува в паметта, за да сте сигурни, че това нещо ще бъде точно това, което очаквате, когато програмата ви ще работи. На практика много от хората изобщо не разбират, че такива мънички грешчици могат да преобърнат каруцата, както се казва. Друго важно нещо е, че това, което смятате да използвате за криптиране като механизми, не винаги е сигурно. Ще ви дам един прост пример. Всички сте чували за PHP. Най-вероятно повечето от вас са запознати и за безумната сигурност, която има този език. Мога да ви дам примери поне три с релизи на PHP, в които два дни след като е релизнато PHP-то, излиза нова версия на PHP, защото току-що са вкарали еба си тъпия бъг в криптоалгоритъм, който чупи PHP-то изцяло, т.е. не PHP-то, криптирането като цяло. Аз, примерно, мога да вкарам 4 байта там и изведнъж да вече да няма криптирана информация за мене. Мога да ви дам и ни други примери с големи проекти, като например Debian. Debian е Linux дистрибуция, която е една от най-старите, една от трите големи. И тези хора 2008 година бяха направили такава глупост, че се получи, че всеки един ключ, който беше генериран със софтуер на Debian, базирана дистрибуция, говорим Debian, Ubuntu, Mint и така нататък, всичко, което произлиза от Debian, който някой е взел пакет от тях, точно този пакет, се оказа, че тия ключове всичките са супер несигурни и вероятността да се щупят е много голяма. 2008, може да потърсите 2008 Debian и OpenSSL и ще разберете за какво стана въпрос. Има проблеми такива, които дори хората, които разбират това, което правят, им се случва да го щупят. Така че тук обикновено се казва, да, не правете сами, не имплементирайте сами криптография, а на вас домашното ви днеска ще бъде да направите нещо такова. По-скоро важното тук е, запознайте се с тия книжки, да нови наплашат, а не просто да ги намерите за интересни. И след като се запознаете с тях и прочетете допълнително нещо по темата и се научите как да си работите с програмния език, който ще използвате, тогава напишете нещо, което да е готино за вас, да ви върши на вас работа и след това просто преминете към правилните алгоритми. Така. Така, няколко важни неща. Какво е plain text? Plain text от тук нататък до края на лекцията имайте предвид варел с вода. Това е вода, която вие виждате, няма проблеми и така нататък. Това е една вода, която може да я пием. Cipher text от тук нататък го приемете като вода, която ние сме боядисали с нещо. Тоест вече не е вода и да кажем, че вече не може да я пием. Защото това да сме обладисали, с което сме обладисали, не е много чисто, не е много като за хора. Така, ентропия. Преди да можем да кажем какво е ентропия, трябва да задам това въпрос. Вие всички знаете ли какво е рандъм? Какво е рандъм? Да, термина. Какво значи? Да, нещо произволно. Значи, проблема с криптирането, който ще видите малко по-нататък, като почнем да разглеждаме по-сложните алгоритми, е много весел и той е базиран само върху едно основно нещо и то е свързано с колко рандъм генерирани стойности имаме. И тези рандъмни
непоследователни, непроизволни изцяло стойности са важното нещо в цялата криптография. Проблема е, че тези много трудно се намират. На практика, аз имам един колега, ето аз на него му викам рандъм генератор, защото колкото пъти го посрещна и той ще започне абсолютно най-странната тема, която мога да се сетя за момента. Сутрин за закуска да ви говори за бременни жени, за обед, на обед да ви говори за ядрена физика, вечерно време да ви говори за нещо друго сега. Аз не съм толкова рандъм като него. Точно това е странното ми, да можете да направите нещо супер непоследователно, супер рандъм. Ентропията е, приемете го като просто една кутийка, в която ние събираме рандъмнес, което е едни рандъм чарактери, ние сме ги вкарали в една кутийка, събрали сме ги там и това е нашата ентропия. Проблема е, че ентропията на абсолютно всички девайси се изчерпва много бързо. Проблема на това е, че няма кой да пълни с рандъм неща. И ще видим по-нататък, ще ви разкажа за самите entropy pools и така нататък. Криптиране и декриптиране. Аз съм срещал най-странното нещо тук. Някой да ми говори за криптиране и декриптиране, когато има предвид zip или RAR или нещо подобно. Защото на практика ние взимаме вода, правим нещо с нея, в случая на архиваторите ние я смачкваме и това смачкването не прилича на вода, да кажем прилича на лед, на купче нещо. Тази вода, да сме я смачкали за, хора, за някои хора, е криптирана информация. Не е така. Архивирането няма нищо общо с криптирането, въпреки че и посредата може да изглежда така. Криптирането е преобръщането на plain текста, т.е. екшена, задачата, която е да вземете водата от единия варел, да боядисате и да сложите в другия варел. Самото боядисване е задачата криптиране. Декриптирането може да го приемем като почистването на водата от съответния химикал, който ние сме сложили. Ако знаем, че има точно определена решетка, която като я сложим, този химикал ще се спре там, или ако сложим, да кажем, един електрод вътре в тая вода и този химикал веднага бъде привлечен към електрода, това действие за почистване на водата е на практика декриптирането ни. Подписването е нещо много странно и всеки от вас може да се подпише. Много от вас знаят, че подписите това, изобщо не може да им се разчита, защото аз като ви погледна подписа на снимка, след това мога и да го имитирам. Че даже да знам и къде сте натиснали повече и така нататък. Подписа в цифровата среда е много по-странен обаче, защото вие там имате поредица от байтове и вие просто трябва да кажете тия байтове дали са тези байтове или някой ги е променил по пътя. Тоест подписването в света на компютрите се смята, не се свежда само до това да проверите дали тези данни не са били променени от някой друг, който не е можел да се подпише върху новите данни, т.е. да каже, че те не са променени. По-нататък ще ви стане малко по-ясно. Рандъм генератора. Рандъм генератора е това моя колега. Това е девайси, тъй като повечето компютри имат много голям проблем с намирането на рандъм числа. Компютрите са елки. За най-просто казано елки. Тия елки смятат по точно определен начин и проблема е, че този начин е предефиниран от човек, т.е. този алгоритъм, който вие веднъж като го научите, този компютър вече не може да генерира рандъм числа. Той ще генерира числа по точно определения алгоритъм, който вие сте получили. И сега, местенето на мишката по екрана, това е тук, това може би е рандъм, не и така може да кажете, че е рандъм. Обаче от чиста статистика аз мога да ви кажа, че сигурно 70-80% от хората, като се раздвижват мишката, правят това движение. Да проверят дали мишката работи. Тоест, колко рандъм е това движение в момента? Тези неща трябва да се генерират по някакъв начин от девайс, хардуерен девайс. Тези девайси имат такива много скъпи девайси. Например, може да дадете $10,000 за девайс, чиято единствена работа е да измисля начин да генерира рандъм числа. Примерно, този девайс го заборвате на PCI шината и той започва да слуша звуците около машината. Освен звуците, мери температурата. Взима на рандъм, примерно, да не е рандъм, защото очевидно ще се използва собствените рандъм числа,
на точно определено време да взима от шината по 4 бита, без значение какво минава там и разни такива неща. И от всичките тия неща по няколко различни алгоритма да ви вади винаги по едно рандом число. Всички тия неща по едно рандом число. И сега това нещо трябва да го прави изключително бързо, за да можете, ако искате постоянно да генерирате рандом числа, да имате, да може да пълните entropy pool-а и да имате повече ентропия. Така, преди да стигна нататък, добре. Тук за рандъм генератора трябва да ви говоря още мъничко май. Секунда само. Не, имам си слайд за рандъм генератори, да. Няма да се бъркам. Така, продължаваме нататък. Сега, криптографията е започнала преди много време. В общи линии развита още там, доколкото знам, първите исторически находки за някакъв тип криптография не са от римско време, а са още от преди това египтяни там вавилонци ли са? Не, забравих. Другата цивилизация, които са го правили това нещо с цел да крият информация по различен начин. Обаче най-известният човек към момента в историята, който е правил нещо по въпроса с криптирането, е Юлий Цезар. Не е сигурно дали той го е измислил, но със сигурност той си е присламчил идеята. Идеята е, че той е имал нужда по някакъв начин сигурно да предава командите си на легионите из цялата империя. И да изпратиш едно писмо, което като застрелят вестоносца и вземат писмото и го прочитат, всеки ще може да разбере информацията, не е много удачно. Особено ако казваш, атакувай утре. Не е приятно. Поради тази причина Цезар измислил някакъв начин за криптиране и неговия начин е много прост. Имаме азбуката вгоре, отместване с три буквички примерно и всяко едно съобщение, единственото нещо, което пише там е с колко е отместено и т.е. даже не е нужно да пише, защото примерно ти ако се договорят, че 100 легион ще си разменяте писма само с стойност 5 примерно, той генерал, като си получи писмото, винаги ще прави с отстояние 5. Съответно, заменяте всяка една буква вместо с първата, с петата и всичко става съвсем четимо, без никакви проблеми. Тоест, ето това съобщение горе, скритото съобщение, изведнъж става онова другото съобщение, което аз, въпреки че разбирам азбуката, не мога да разбера какво пише там. Разбирате ли? Това е цялата идея, като по принцип идеята на Цезаровия шифър е всички букви от азбуката да бъдат подменени, не както тук в точно този пример аз съм подменил само част от тях. Освен това имате един друг малко по-умен механизъм, ето шифър на Виженер. Сега, тези три реда, първия е очевидно plain текста, с който ние ще работим, водата ни, чистата вода. Този plain текст пише атака дон, атакувайте на зазоряване. Тук това е ясна команда, всичко хубаво, обаче не искаме никой по пътя да разбере, че трябва на зазоряване да атакуваме. Така че ние използваме един ключ. Този ключ ще разберете след малко как се използва. И накрая получаваме един криптотекст, който отдолу няма абсолютно нищо общо с самият текст. Така като гледате буквичките, най-вероятно на повечето от вас не им става и ясно как от текста с ключа се е получил този шифър. Това е най-странната част. Ето, това е решението. На практика имате шифърът на Цезар, само че приложен за всяка една буква. И какво правите тук? Значи, имаме буквата А. Буквата А. С ключ L. Отиваме на буквата А и на ключ L. Това ни дава буквата L. Връщаме се обратно. Буквата Т с ключ E. Значи, буквата Т с ключ E тук. Хикс. Не е сумиране и вземане на остатъка. Това е всеки път да... както виждате тук, това, което имате е на всеки ред, за цялата азбука, имате първата буква, си е така, както си е азбуката. След това втората, третата и до края на азбуката имате Цезарово отместване с едно.
И като се получават повече и повече и повече, докато накрая почвате с наобратно азбуката. Направо. Това го забелязвате, не? И сега винаги ви трябва тая таблица, за да можете да намерите всяко едно от всяка една стойност, която е спрямо, която ви трябва спрямо ключа. Обаче на виженер му трябва освен текста, забележете, че му трябва и ключ и му трябва толкова дълъг ключ, колкото текст има. Тоест, обикновено се изпращат и тия ключът и шифърът. И пак имате много лесен начин за декодване на тая информация. Този ключ обаче, ако не е достатъчно дълъг и рандъм, както е в нашия случай тук, използва се думичката Lemon и тя се повтаря толкова пъти, на практика всеки по-умен човек може много лесно да кракне алгоритъма на Цезар. Това е изключително прост алгоритъм. Всеки ще се усети, че като се повтаря една броя една и съща буква, в началото на думата или в края на думата и така нататък, ще почне да ви пристраква. Това може би не е точно това, което пише тук, може би е нещо друго. Дайте да видим сега нещо, как да го преместим. Примерно да с едно наляво цялата азбука и да видим какво ще се получи. С едно. И т.е. при английската азбука за 26 премествания ще откриете със сигурност какъв е шифърът. Като тези 26 премествания няма нужда да ги правите върху целия текст, може да ги направите само върху първата дума, за да сте сигурни, че с тази дума тя вече ви звучи правилно, но там нататък може да приложите съответното отместване за абсолютно целия текст. С Visioner е малко по-сложно, но в никакъв случай не е сигурно. Тоест, същия алгоритъм, приложен повече пъти, не го прави много по-сигурен. Така. След това идва нещо по-странно и това ви е one-time pad-а. Не си спомням, първата или втората световна война им хрумва това нещо. Идеята, мисля, че май е втората това. Това е единствения сигурен, доказано сигурен начин за криптиране на данни. Тоест, вие имате поредица от рандъм знаци, които вие наричате пад. Просто си представете като страничка, само с подредени такива рандъм знаци. Всеки път, като използвате този one-time pad, подменяте някакъв алгоритъм, тук one-time pad алгоритмите зависят, но подменяте текста вашия, го криптирате с one-time pad, като криптирането може да бъде и просто ксорване, като ксора ще го видим какво е с малко, да кажем просто събиране с съответния знак. И ще получите някакъв текст, който няма абсолютно нищо общо с това, което вие сте изпратили. И сега, ако човека, който получава меседжа, дори да знае, примерно, че вие сте събирали с 4 всеки един знак и после сте добавили one-time pad-а, ако няма one-time pad-а, не знае съответния знак какъв. Тоест, ако имате дълго съобщение, просто ви трябва дълъг пад, дълга поредица от рандъм знаци. И в Втората световна война са имали едно отделение, примерно в Англия, чиято работа единствено е била денонощно, 24/7, в едни кофи, знаете какво е бинго, знаете какво е тото, в едни кофи, едни тото топки и хората само са теглили по една топка. Оттам се записвали стоиността. После са пускали в друга кофа и са фащали следващите. Това 24/7 са го правили. Това е бил единственият начин да могат да продюснат one-time padове, които да могат да раздадат на всички генерали и така нататък и да са сигурни. Другото важно нещо е, че тогава оттам му идва и името one-time pad, защото в момента, в който се използва веднъж тази страница за криптиране, тя веднага се е скъсвала от папката и се е изгаряла. За да не може някой да я повтори тая поредица от рандъм знаци. Това е единствения ви сигурен, гарантирано сигурен начин за предаване на информация. И тук важното, което е не е, че имате one-time pad, а че той е бил достатъчно дълъг за всеки един меседж, който вие сте изпращали и никога не сте го повтаряли. Повторяемостта на един one-time pad означава, че статистически може да се намери
има атака срещу това нещо, която е чиста статистика върху текста, който се изпраща, кой символ се случва най-често. От това нещо има един статистически анализ на езика, по принцип, не, примерно анализ на литературата. И в тази литература пише, примерно, в този анализ пише, че за повечето произведения, по принцип, най-често в този език се среща, примерно, буквичката А. И след това втората по най-често срещане е буквичката Б. И така нататък. И вие да почнете с този анализ, заедно с анализа за най-често срещана буква в сайфър текста, криптотекста, който вие виждате, да направите анализ, съпоставка и да почнете да разбирате кое, с кое е било криптирано и коя буква, коя е на практика. Това е защото реюзвате всеки път. Обаче, ако не реюзвате и просто получавате рандом знаци, примерно Z, 10 пъти я заместя с А, обаче 15 пъти я заместя с С и не знам си колко други пъти я заместя с трети знак, това вече усложнява начина за декриптване по статистически метод много. На практика, почти, ако имате достатъчно дълъг пат, това нещо, колкото ви е по-дълъг меседжа, толкова по-сложно става за такъв тип атака. И става много трудно за чупене, като е доказано, че е почти невъзможно да се щупи. Добре, продължаваме нататък. До тук някакви въпроси? Някой? Няма. Добре. Да, пада се продюсва в две копия и едното като криптира се изхвърля страничката, другия като декриптира също изхвърля страничката. Тая страничка повече за нищо не се използва, така или иначе не изхвърлят, изгаряли са ги тогава. Даже руснаците са имали малко по така опасявали се повече хората от изтичане на информация, затова даже са писали one-time падовете на хартия, която е била изключително лесно запалена. Така, рандъм генераторите. Тук са ни дал две статийки. Втората е basic на какво е рандъм и така нататък. Първата е съвсем скоростна новина от миналата седмица, че Linux рандъм генератора е insecure. Никой не си е правил даже труда да проверява Windows-ския, защото няма смисъл. Но просто са проверили Linux-ския и са доказали, че на практика е възможно да измислиш начин, по който да предвидиш какво ще бъде следващата рандъм стойност. И нека ви разкажа какво е рандъм генератора. Казах ви там за платката, дето може да слуша от звук и така нататък. Linux-ския рандъм генератор, той няма такива сензори. Linux-ския рандъм генератор обаче има, получава информация от всички ваши input девайси, което означава мишка, клавиатура, USB, някакви допълнителни input девайси, ако имате. И освен това, тъй като да кажем, че ако вие не си мърдате често мишката и напишете по клавиатурата, какъвто е сетъпа на повечето сървъри, защото те нямат мишка и клавиатура, нямате толкова рандом информация, идваща от човек, и трябва да измислите някакъв друг начин, за да засеете рандом информация. И в този момент се сеща, да, но то ако нямаш мишка и клавиатура, обикновено ще имаш network трафик. И Linux рандъм генератора използва мрежата и поредността на пакетите, които идват, за да генерира рандъм числа. Освен това, очевидно на един компютър никога не пускате постоянно една и съща задача, една единствена, която се повтаря по един и същ начин и тя да бъде една единствена задача. И много рядко се случват, но и това е само тук в университетите, като имате scientific сметки. Много рядко на Live Machine се случва натоварването ви да е генерирано от една задача на един сървър и на един компютър. И затова хората се сетили, добре, ние ще използваме рандъм стартирането на програми, т.е. въвеждането на команди от някой администратор, отварянето на сайтове от някой клиент, пращането на поща и така нататък. Тоест, първо взимаме network трафика, второ взимаме информация от това кога се е бил стартирал даден процес. Освен това, взимаме информация от всички сензори, които имаме под дъното, като едно от готините неща е също може да вземете информация от хард диска и неговото забавяне. Тоест,
Вие рядко четете на едно и също място един единствен байт от хард диска постоянно. И да не кажете, че никога такова нещо не ви се случва. Съответно, тъй като хард диска може да си го представите, той е едни кръгчета така и има една глава, дето се мести. Това преместване на главата обикновено отнема различно време от едното място до другото място. А от едното място или другото място зависи кой файл вие отваряте. Съответно, вие не отваряте всеки път един и същ файл. Вие често отваряте различни файлове или пишете, дописвате към някой файл. Съответно, главата трябва да отиде на различно място и това отместване на главата, времето за отместване на главата, което се нарича seek time, се използва за randomness. Това от време на време го сменят, дали ще бъде seek time, дали ще бъде забавяне на информация, която идва от самия hard disk, което също е random по принцип, начин, с който вие може да посявате още рандъм информация, за да може рандъм генератора постоянно да ви генерира поне по едно число. И за да нямате проблеми с забавянето, т.е. представете си, че просто ви трябва супер много рандъм информация, много бързо е възможно тази информация да свърши по простата причина, че примерно не четете толкова по диска или не пращате толкова информация по мрежата. Винаги когато се случва някакъв трафик, дори в момента да не ви трябват рандъм числа, тези рандъм числа се засипват в една кутийка, да го наречем, която е entropy pool-ни, т.е. рандъм несани, ето е тая кутийка. Ентропията е тая кутийка. Всички рандъм числа, които са наредени. Съответно, ако от тази страна ние сипваме, от другата страна ние изваждаме информация от entropy pool. Съответно, когато ни трябва изключително много информация рандъм, ние можем, освен че в момента генерираме някакъв ciphertext, примерно, ние можем да пълним и да използваме ентропито като рандъм, не, буфер за рандъм числа, си го представете. Да. Обхвата на числата какъв е за Linux Random генератора, или питаш, или... По принцип зависи от Random генератора. Защото идеята на това е да получиш число. Точно всичко, което са всички криптографски алгоритми, се свеждат до математически криптографски алгоритми, което означава, че вие така или иначе ще работите с числа. И тук въпросът е, нали, първо, какво ти позволява архитектурата. Очевидно, на 8-битов компютър няма да можеш да използваш 64-битови числа. Не? Проста логика. Съответно, винаги си ограничен от самата архитектура. Ако си на 32-битов компютър, е възможно да генерираш 64-битови числа, но там вече трябва да ползваш някакви допълнителни математики, за да ги направиш. И ако искаш да ти е бързо, ще използваш само максимално 32-битови числа. А има други ситуации, в които самия криптоалгоритъм му трябват стойности, които са в някакъв точно определен диапазон. Тогава той поиска нещо от рандома, рандомът му казва, дам ти число, обаче то е по-голямо от диапазона ти, и криптоалгоритъмът разказва това число и пита отново за число, което е хем рандом, хем е само в неговия диапазон. Това е един вариант. По принцип, за да не се изцежда по този начин ентропията, си библиотеките, с които ще работите, имат имплементация, в която ако вие сте поискали примерно от 0 до 255 число, то всяко едно число, което пристигне, независимо колко е голямо, се конвъртва по някакъв алгоритъм до число, което е в този диапазон, за да може да не изцеждате ентропията на сървъра или на машината, на която сте. Тоест числата зависят от архитектурата. Def-random ти е, да, entropy pool. Това е разликата между def-random и def-random. Начинът, по който достъпваш entropy pool. Няма да ме влизам навътре, но просто начинът е основното нещо. Сега няма смисъл да го обяснявам точно тук. Така, други въпроси? Как се мери randomness? Как се мери randomness? Как разбирате, че едно нещо генерира по случайни число от другите? Принципът по принцип е статистически метод за анализ на числата и съответно ти вадиш един списък от генерирани рандъм числа, избираш си някаква дължина на този списък
И след това просто правиш чисто статистически анализ, който ти казва колко най-често се среща еди кое си число. И ако често този рандъм генератор, представете си, че диапазона на рандъм генератора ни е от 0 до 65535 като числа. Ако аз много често, да кажем повече от 5%, имам ситуация, в която примерно от 1000 числа, да имам повече от 5% ситуация, в която да имам едно число, да ми се повтаря, да кажем 500, то рандъм генератор не е чак толкова рандъм, защото това число се повтаря вече доста често. И не, ако това число се повтаря не 5, ами 10 или повече процента, очевидно този рандъм генератор изобщо няма никакъв смисъл от него, защото почва да ни... То ви генерира числа, но определено ги генерира по точно определен алгоритъм, който с наличието на достатъчно рандъм информация, достатъчно количество на информация в Entropy Pool, аз само ако не я анализирам, ще знам кое ще бъде следващото число, което ще бъде предадено. Ще бъде създадено. Рандъм генераторите по принцип използват часовника също, защото часовника, той въпреки че има последователност, той дава различна стойност на всеки път. И тази последователност, като я добавиш заедно с още няколко рандъм числа, това вече може да ти направи по-рандъм числото, което ти имаш. И има едни атаки върху рандъм генераторите, които са изключително странни. Като например, тъй като Linux рандъм генератора използва мрежата и използва часовника, използва хард диска. Ако направите атака, която да не мърда хард диска, и по принцип не и много-много да не му се мърда хард диска на този компютър, защото е възможно и просто да не му се мърда хард диска, докато вие не направите някакъв екшен. Тоест, ако приемем, че сме в България и приемем, че от часа между 3 и 4 и половина и в този час и половина диапазон, никой нищо не прави на този сервер, и той не прави бекъпи и така нататък, няма някакви рекъринг таскове там на тая машина, т.е. хард диска му не се мърда. И аз ако направя атака, която да използва това, че аз знам колко е часа и знам, че той е със сверен часовник, примерно, да направя така, че да изпращам трафик в точно определен начин. Този трафик по принцип генерира информация, ще видите по-нататък при Sinful атаки и така нататък, ще видите как се избира рандъм порт от отсрещната машина за отговор или рандъм sequence номер и така нататък. И тези рандъм числа, аз като направя примерно 10, 20, 50, 100 изследвания такива, които не генерират промяна на мърдане на хард диска, а само мрежа, заедно с часовника, аз мога да предугадя какво ще бъде стойността, която ще бъде следващата, която ще ми даде. Това нещо означава, че аз ако знам каква му е следващата стойност, ще знам кой ще бъде следващия под, който ще използва, или следващия sequence номер, и аз с този sequence номер ще видите какви магически неща мога да правя после. Идеята е, че ако нямате достатъчно рандъм система от другата страна, на практика, ако някой може да разбере тази рандъм стойност как се генерира и тя не е достатъчно рандъм, не само криптографските алгоритми са застрашени, ще видите колко много други неща са застрашени. Но криптографските алгоритми най-много. Аз ако знам, че в точно този момент, когато аз съм изпращал информацията по мрежата, вие сте генерирали някакъв ключ за криптиране на данни, аз мога с няколко отмествания да генерирам абсолютно същия ключ като вашия. Разбирате, аз ако знам каква му е била рандом стоеността и знам кога сте генерирали този ключ, аз мога да съм relatively secure, че тая информация, която вие сте генерирали, е горе-долу същата като моята и само трябва да отместя малко, да тествам с още няколко ключа и да имам същия ключ като вашия, който сте генерирали примерно на 20 000 км от мен. Това е нещо, което е много опасно. Тоест, ако нямате добър рандъм генератор, имате много проблеми, свързани с точно и такива проблемни атаки, атаки свързани точно върху, които атакуват основно рандъм генератора. А от него вече всичко нагоре ви става ирелевант. Няма никакво значение. Така. Други въпроси? Добре, продължаваме нататък. Тук е цял слайд, така нататък. Entropy Pool на Linux по принцип се дефинира, когато си билдвате кърнела
И съответно всеки може да си избере собствена стойност за Entropy Pool, като не съм напълно сигурен, но в някои версии на кърнела май имаше възможност да си го сменяте от User Space. Така, тук ще видите по-нататък в мрежовата. Основно ще засягаме някакви Linux неща, защото там се вижда най-лесно всичко. Така, хаш функции. Колко от вас не разбирате това нещо? Добре, обяснявам тогава. Значи, хеш функцията е нещо много просто. Взимате някаква последователност от стрингове, прилагате някаква функция, тая функция ви връща дадено число, както е тук написано на графиката. И това число, когато използвате това число и същата функция, би трябвало да не можете... Хеш функциите са one-way, т.е. от този стринг, когато го приложите към етая с тази функция, то да даде винаги това число. Съответно, следващия път, като приложите някакъв стринг върху, със същата функция, ако той върне същото число, вие може да сте приблизително сигурни, че този стринг е същия като първия, който вие сте предали. Сега, повечето хеш функции имат проблем. И то е колизии. Колизията представлява един стринг, ето ни го Джон Смит, да ни продюсне числото 0,2 с тази функция, обаче друга последователност от стрингове да ви даде абсолютно същото число. Това обикновено се дължи на прости неща, като например числото, с което се използва за да се генерира вашето число 2, числото, което се използва в хеш функцията, е много малко. И то превърта след едно известно време, защото е някакъв каунтър. И в момента, в който превърти, новите стойности, които се генерират, вече могат да продюсват абсолютно същото число, което сте продюснали първоначално. Съответно, имате два типа хеш функции. Имате такива, които се използват просто за general purpose хеш функции. Обикновено такива са, такива хеш функции имаме в програмните езици, които генерират генерират хеш стойности, само за да можете да имате някакво подобие как се наричаш? Да го наречем речник, аз по друг начин го знам, няма значение. Така, речник, който вие може да извиквате с този стринг дадена стойност или с дадена стойност този стринг, което са хеш функции, които ще ви работят ето така. Те не работят в двете посоки, а просто с хеш функцията вие си правите една таблица и вие вместо да лукъпвате по всичките стрингове, за да проверите съответното нещо, вие можете да лукъпнете направо по числото, което съответния стринг продюсва и да вземете информацията, за която се намира там. Имплементацията е обикновено свързани с списъци и разни такива неща. Тези са само, че хеш функциите в програмните езици. Те са криптослаби. То е простата причина, че те генерират изключително много колизии. И в програмните езици очевидно няма да е много удачно да имате някакъв ключ на хеш, да кажем Джон Смит, и надолу като имате друг абсолютно различен ключ от хеша ви, както е Сандра Ди тук, вие да получите това да ви насочи към един същ поинтер в поинтер. Няма да е хубаво. Затова повечето такива криптослаби алгоритми имат и някакъв алгоритъм за collision avoidance. Тоест, като се случи това нещо, да имате колизия, има алгоритъм, по който, примерно, ако имате, както са тук Джон Смит и Сандра Ди, да генерират едно и също число, то тогава се добавя и още нещо към информацията, за да се знае, че Джон Смит е първото число, а пък Сандра Ди е второто число. И така нататък. Тези са криптослаби. Криптосилните алгоритми за хеширане имат много проста задача. Да им подадете стрим от или блок, зависи какъв тип е алгоритъма, стринг някакъв, той да премине тази цялата трансформация през хеш функцията и накрая да ви продюсне текст, който текст не може да се продюсне от никой друг стринг, освен абсолютно същия стринг. Т.е. ако имате последователността от 14 байта, която е със стойност хикс, накрая, ако вие промените дори един бит в тия 14 байта, когато минете през същата хеш функция,
да не може по никакъв начин това да ви продюсне пак хикс, хикс, хикс. И тези, този тип функции по принцип се използват за подписване на документи в интернет и така нататък. Стана ли ясно какво е хеш функция? Добре. Така. Имаме няколко хеш функции, които тук съм сложил. Едната ви е MD4. Тази функция е отдавна счупена, но има места, където все още се използва embedded девайси, стари компютри, такива неща. Проблема е следния, т.е. тези хеш функции, тяхната идея е била да бъдат изключително сигурни. Т.е. те не само, че продюсват винаги нещо, което би трябвало да е напълно уникално всеки път, базирано на това, което сте подали, винаги да бъде само това уникално нещо. И ако го генерирате дори на друга машина, в друга държава, друг континент, ако давате абсолютно същите данни, това винаги да ви продюсва една и съща стойност. Това обаче на практика не е точно така. Защото тия хеш функции са върнали на някои атаки, които са свързани с възможността ти да изтестваш достатъчно много други комбинации от символи, които да могат да продюснат абсолютно същата стойност на хеша, но на практика да бъде нещо различно. И обикновено веднъж като се намери такава последователност, която, на която съответния алгоритъм е vulnerable, както е случая с MD4, вие можете да знаете с абсолютна сигурност, че ако сложите ето това нещо, независимо какво сте променили преди това, алгоритмът ще ви генерира и тази стойност и да изложите от срещната страна. MD5 не съфърва точно този проблем, но MD5 има проблем свързан с това, че той е направен с цел, когато е мислен алгоритъма, да не е било физически възможно в него време да направите, да генерирате колизия, да генерирате стринг, който да ви генерира колижън. Сега обаче, това сега е преди 2-3 години, едни хора, даже тогава много готино го направиха, защото те просто си направиха кластер от PlayStation-и и успяха да докажат, че не е чак толкова сложно и трудно и скъпо, за да кракнеш MD5 и то да го направиш, така че не само да го кракнеш, ами да продюснеш текст, който е различен от първия текст, но да продюсва абсолютно същия хеш велю. Много неприятно, но факт, това вече не е така, не е изобщо лесно да се кракне MD5, но пък не е невъзможно. Не. В момента да кажем, че струва 20-30 хиляди долара в Амазон, за да си кракнете MD5. Това е единия вариант. Тези алгоритми по принцип се използват за пароли. И сега аз тук ще имам една много готина историка. Той човек не го познавате, Ричард Столман се казва. Той е основателя на свободния софтуер като цяло. И този пич по принцип се занимава с писане на операционни системи, се занимава по него време и получава един достъп до една машина, на която по принцип в началото в Unix не е имало нужда да слагат пароли. Те после решават менеджмента, че трябва да ограничат системите, да сложат пароли и той не продължава, виждат това с паролите. След това обаче установява, че паролите всичките са в едно файлче, което е World Readable. Съответно, той прочита паролите и ги дава на абсолютно всички хора и им казва, не ползвайте пароли, няма смисъл, аз ги виждам. Ето и вече всички останали ги виждат, няма проблем. След което хората казват, добре, ми ние ще използваме криптоалгоритъм за записване на паролите вътре в password файла. Еми да приемем, че криптоалгоритмът е бил достатъчно слаб тип, примерно Цезаровото криптиране. Той пак се усетил, декриптнал ги, пак ги дал на всички. И с молбата не ползвайте, няма смисъл, криптирани бяха, ето да скриптирай ги, няма проблем. И това нещо продължава известно време, докато не почват да се събират малко повече мозъци. Или по-скоро грешно, събират малко повече мозъци на едно място, дават им едни пари и им казват, трябва да направите нещо по въпроса, за да може да криптираме ние данните. И тогава се почват хеш функциите, се взимат от един съвсем друг филд на криптографията, почват да ги взимат части от алгоритмите за криптиране и ги измислят криптосилни хеш функции. По този начин вие подавате един текст. Този текст минава през тази хеш функция
и получавате един хеш, хеш value. Тази стойност, която имате, след това се слага в това password file и вече на Stallman му е изключително трудно да кракне паролата и да ви прати на имейла. И това му е неприятното. Обаче в същия момент е изключително лесно, ако вие винаги давате същата парола с същата функция, да ви да сравните дали ще продюсне абсолютно същия хеш value и да сравните value-то, което имате вие от функцията с value-то, което имате вътре в, в password файла. Ако двата хеша си съвпадат, значи паролата, която сте подали, е същата. И еврика. Вече знаем за какво използваме тия криптосилни хеш функции. И сега криптосилните хеш функции са SHA-1, SHA-2 и така нататък, SHA следващото, като тези SHA алгоритми са числото след тях определя броя на байтове, които вие имате в ключовете, които се използват за броя на байтовете в хеш value-тата, които ви се продюсват от тези алгоритми. Те не ви лъжат тук някакви глупости. Така, няма въпроси в IRC. Тук въпроси? Хеш. Няма такова нещо. Така. До тук с простите неща отиваме вече към някакви много сложни неща, които аз не разбирам. Така, симетрични блокови шифри и това са най-основните неща за криптиране. Тоест, това, което е Виженер, Цезар и така нататък, тези на практика са, може да ги наречем, симетрични. Тяхната основна работа е по принцип да имате някакъв текст, да имате някакъв ключ и те посредством някакъв алгоритъм, който не е важен за вас в момента, да направят криптотекст, който по принцип само от криптотекста да не можете да продюснете plain текст. Само от ключа да не можете да продюснете т.е. от plain текста с ключа винаги да можете да продюснете криптотекст, от криптотекст и plain текст да не можете да вземете ключа. Т.е. ако аз поред някаква причина успея да разбера, че съответния меседж, който аз съм получил на атакувайте сутринта, ето е този cipher текст, който аз пък съм прихванал от някъде другаде. Тези двете, като ги имам, по никакъв начин да не мога да изкарам ключа, с който са се криптирали тия съобщения. Важното в тази ситуация, очевидно, аз ако успея от двете неща да изкарам ключа, тогава вече не ми трябва нито не ми трябва изобщо plain текста, защото аз от cipher текста винаги ще мога да си декриптвам всяко едно нещо. Идеята е, още там Първата световна война се развиват тия неща, когато ако случайно някой подслушва в началото, там където се издава съответната заповед и някой прихване накрая, където ви идва криптирания текст, ако хване двете неща, да не може да щупи, да вземе ключа, с който ние използваме за всички месечи. Той подслушва двете страни, ще може да хване, може да не може да подслуша абсолютно всичко. Няма да може да хване всичко. Обаче, ако хване ключа и успява да хване абсолютно всеки меседж, който пристига накрая, we are fucked, както се казва. Така, имате два стандарта за симетрични блокови шифри. Едното ви е DES, а другото ви е AES, като към момента AES е нещо, което се приема за най-най-сигурно, като за AES алгоритмите по принцип трябва да знаете, че трябва да използвате по-големи ключове, за да сте сигурни в сигурността на този алгоритъм. Тия, които са с по-малки ключове, все още имат проблем с сигурността. И по-нататък всички, без изключение, всички криптоалгоритми съфърват един и същ проблем, като изключен one-time pad-а. Той е ключът ви, ако не е достатъчно дълъг, имате една много проста атака, която се нарича brute force, която казва, аз ще изредя абсолютно всички възможни ключове, като започна с първия А, после АБ, АБЦ, АБЦД и така нататък, ще изредя всички възможни ключове и ще успея да разбера кой е ключа. Това очевидно отнема изключително много време,
Обаче сега като се замислите колко са ни бързи компютрите вече. Тези алгоритми са мислени, когато хората все още са смятали с метал, буквално. Повечето от тях не са мислени за ерата на компютрите. И когато са мислени, примерно, за електронните смятащи машини, които са вземали, примерно, колкото е тая цялата зала, пак тези машини са били изключително бавни. Тоест, в Втората световна война компютрите са били много бавни в сравнение с това, което всеки от вас има в джоба си в момента като телефон. И ако вземем алгоритъм, чиято сила е била, то на практика няма технически начин в момента в рамките примерно на една, две или три години да може да брутфорснеш и този ключ. Това означава, че в момента с вашия телефон, вие съответния ключ, който тогава не е бил могъл да се щупи, можете да го щупите в рамките на минути. А в някои случаи може да е в секунди. На вашия телефон говорят. Съответно, тия алгоритми, те почват да се надграждат, да стават по-сложни и някои от тях просто казват, вижте сега, алгоритъмът е много добър, върши си работата, единственият проблем е ключа. Трябва да сложим по-голям ключ и като сложим големия ключ, оттам нататък нямаме проблем. Този голям ключ обикновено се генерира, защото хората не могат да помнят, примерно, 1024 байта или 2048 байта и така нататък. Това са много данни. Ние едва, някой сега ще говоря за себе си, едва не си спомням за ЕГН-то какво беше, пък камо ли някой да ми каже сега, кажи си номера на паспорта. Това нещо няма се получи. Хората помним много други неща и по друг начин помним данните. Съответно, тези алгоритми за криптиране, по принцип, за да генерират някакъв голям ключ, използват passphrase, който вие давате, който е нещо много по-кратко, и от това нещо, плюс рандъм информация, плюс някакъв определен алгоритъм за генериране на съответния голям ключ, примерно някаква хеш функция, и получаваме вече достатъчно дълъг ключ, който може да използваме за криптиране на информацията. Въпроси? Защо са забранени някои криптирания? Значи едно време, искам да ви кажа, примерно преди 5-6 години в щатите имаше някои от щатите имаше закони, които забраняваха използването на криптосилни алгоритми. Проста причина, някой трябва да може да го декриптира, за да го слуша. Само че забележете, това е много тъпо, защото ти имаш закон, който ти казва, на абсолютно всеки от вас ви казва, че не може да се криптира с по-силен от, примерно, MD4 за хешове алгоритъм. Приемаме го, че това е стандарта и по-силно от това не може да стане, защото така се казва и в закона. Обаче аз като съм така или иначе човек, дето е извън закона, този закон мене за какво ме лови? Разбирате ли? Тоест, този закон е написан по такъв начин, че той ограничава единствено хората, които искат да се защитят. А на практика всички останали не ги ограничава и им позволява абсолютно всичко, защото те ако не могат да нафанат така или иначе в момента, аз съм сигурен. И какво ще ме съдят, примерно, ако аз обменям данни за комуникирам с някой, за да си купя автомат, очевидно това не е много легално нещо. Така или иначе, мен ако ме хванат за това, че ще съм си купил автомат, просто ще ми добавят, че съм използвал криптирана връзка, което гарантирано ще бъде много ниско като години спрямо това, че съм си купил автомата. Нали? И повечето злостовници, да ги наречем, тях това не ги притеснява. В щатите специално, дали ще видите за GSM подслушването, те не казват, че ще бъде забранен даден криптоалгоритъм. Те просто използват технологията, за да те свалят едно ниво надолу и примерно GSM-ите точно така свалят ги на ниво, в което нямаш под криптиране на сигнала и просто ти казва, отсрещната страна ти казва, аз не поддържам криптиране. И те като се представят за отсрещната страна и ти казват, че не поддържат криптиране, и твоя телефон като се вържи към тях, той ще говори plain text. Та, идеята на това нещо е много тъпа, но американците не са, колкото и умни неща се измисли, мисля, че болят много, много, много глупости по принцип. Така. Има ли начин от ключа да изведеш пасфрейза?
По принцип, има трудни начини за генериране от ключа. Примерно това е по повод това, че вие използвате passphrase, за да си генерирате ключ за симетричните блокове и шифри. На практика, това, което се случва е, че този ключ, който вие генерирате, се използва за криптиране на информацията, т.е. вие този ключ го използвате само по време на криптирането. И после ще го пазите, за да го използвате при декриптирането. Ако някой намери ключа ви, по принцип алгоритмите, които се използват за генериране на този ключ, ви казах, че трябва да са криптосилни, за да могат да го запазят по такъв начин, че от самия криптотекст, който ви е ключа, с който генерирате друг криптотекст, което вече става вече сложното, нали? Той е достатъчно сложен алгоритъм, че да не можете от него да предюснете passphrase. И другото важно нещо е, аз споменах passphrase, а не парола. Паролата повечето хора казват, това е 8 знака, еди какво си и така нататък. Passphrase обаче е нещо много весело. И аз винаги обичам, имахме една секретарка в една от фирмите, която ви бяхме казали, трябва да сложиш парола. И тя, познайте каква парола беше написала. Да не забравя да сложа парола. С интервалите и всичко, нали? Това е... И това е достатъчно дълго, нали? Това е много повече от това със сигурно. Някой, ако тръгнем да бъдат фолшва такова нещо, става вече влиза в съвсем друга бира. Така, симетрични блокови шифри. Блоковите шифри на практика имате два типа. Имате блокови и поточни шифри. Блоковите представляват, ще се върнем към варела с водата, представляват една кофа. С тази кофа вие грабите от този варел. След това, да кажем, изсипвате в мястото, където се боядисва, взимате обратно същата кофа и вече слагате в мястото, където трябва да държите боядисаната вода. Тоест, блоковите шифри работят само на части от съобщението. Докато поточните представляват все едно вместо да използвате кофа, сте сложили маркуч между двата варела и посредата на маркуча сте сложили един девайс, този девайс ви отсветява водата. Ето този девайс, който отсветява водата, ви е алгоритма за криптиране. Та, симетричните блокови шифри са доста като режими. Ето тук долу съм ви оставил линкче да си прочетете в Википедия за какво става въпрос. Тая презентация ще кача, като се пребера вкъщи. Това е апдейтната презентация, не е старата, която имаме на сайта в момента. И интрото беше различно. Ще ги качвам веднага след всяка лекция, ще ви качвам презентациите, за да ги имате. Да се върнем на електронен кодбук. Атаките, ще се върна на този слайд, но първо, XOR, дори да не знаете, е това е XOR. Някои го познават като изключващо или. По принцип, просто това е байнари операция, която ви сравнява два бита и ви дава един резултат. Тази операция се използва изключително много в криптографските, в криптирането като цяло. Затова ви го показвам. И сега, блоковите шифри, взимаме plain текста, текстчето ми, и след това използваме ECB алгоритъм за криптиране. Очевидно, не, буквално очевидно, става ясно, че ние не можем да скрием цялата информация по този начин. Ние можем да я криптираме по някакъв начин, но забележете, примерно бялото, винаги оставя един патърн, който се личи, че е било бяло там. Разбирате ли? Тоест, този тип криптиране, този метод на криптиране с блокови шифри е проблемен, когато сложите изключително много еднаква информация. Съответно, дори да не е изключително много еднаквата тази информация, пак ще се върнем на статистическия метод за анализ на алгоритмите. Ще приложим това да видим cipher текста, какво ни продюсва като най-много, най-често срещани символи. И пак, ако знаем какъв език или какви данни се предават, оттам нататък нещата стават много лесни за кракване на съответния криптоалгоритъм. Разбирате, че това става много лесно вече. Не? Така, от друга страна, тия другите методи, забележете, че не, за вас това тук изглежда много рандъм.
На практика, ако почнете да му правите анализ като число по число, ще почнат да излизат разни неща като повторяемост. И едно от нещата, които за съжаление на проектора няма как да видите, е повторяемостта на цветовете. И ще забележите, примерно, червеното, къде е концентрирано и така нататък. Има анализи пак. Пак с анализи е възможно да получите част от информацията, която ви е нужна, за да кракнете съответния алгоритъм. Искам да ви кажа, че тия не са най-силното нещо, което може да направите, и на практика само с анализи има хора, криптографи, които се занимават цял живот с това да чупят такива алгоритми. Тъй като видят един такъв текст, който изглежда джиблиш за всички останали, нещо напълно рандъм, и могат да ви кажат кой тип алгоритъм е използван тук. Само е така, като гледат някакви странности. Съответно, като видите някакви мрежари, те пък ще ви кажат, като гледаме и този тиспи дъмп, дето на вас абсолютно нищо не ви говори, ще кажат къде е проблема в мрежата ви. И същото нещо, ако си достатъчно голям експерт в съответната област, винаги ще може да го щупиш това нещо. Така. Сега нека да ви обясня електронни кодбук какво представлява. Значи, взимаме плейн текста, прилагаме някакъв ключ, магическа стойност, дето ние сме си избрали. Тия двете неща ги даваме на кутийката, дето оцветява. Тоест, взели сме кофта с водата, сипали сме в кутийката, сложили сме ключа, който да кажем е нашия цвят, и това нещо продюсва вода с цвят, което не е баш чиста вода и не е чист цвят. Не е. Това нещо ви е сайфър текст. Това е първия ви блок, не е първата кофа. С това такова правим същото нещо, с трета такова правим същото нещо и така нататък, и го повтаряме. И съответно, като имаме един и същ ключ и като имаме горе-долу повтарящ текст, виждате защо се получи оная картинка и защо така не е много добре ситуацията. Декриптването, имаме сайфър текста, имаме нашата същата кутийка, само че наобратно да работи, да декриптва. Сипваме ключа и това ни вади plain текст. И го правим блок по блок. Като важното нещо е, че блоковете са с точно паралелен сайз и зависи вече от точния алгоритъм, който се използва. Следващото нещо ви е CBC, което ви е... забравих секунда, затова си го записах. Така, сайфър блокчейнинг, да. Така. Тук ситуацията е малко по-различна. Имате един plain текст. След което имате едно нещо, което наричаме initialization vector. Тоест в началото инициализираме нещо. Той initialization vector представлява точно определено количество от рандом стойности, които сте си взели от рандом генератора. Съответно, ако не ви е достатъчно рандом този генератор и вие може да предугадите какъв е този initialization vector, стойността за нищо. Разбирате ли? От тук нататък се връщате без него, на практика вече имате ECB и същата работа. И пак нямаме абсолютно никаква сигурност тук нататък. И виждате, това е само за един тъп рандъм. И само за в началото заради това нещо, само заради това, че го знае този рандъм стринг, изведнъж всичко, което съм криптирал с този рандъм стринг, става ирелевант, защото аз вече мога да го декриптвам. Имам ключа един вид. Имате initialization вектора, той се ксорва с plain текста, който ви давате. Т.е. всяка една стойност се ксорва и ви излиза някаква стойност. Това нещо се дава на блок сайфър, на вашата машинка за криптиране и там сипвате ключа. След което вече вие получавате един сайфър текст. Този сайфър текст се реюзва за следващия блок. Сега тук в следващия блок нямате initialization vector. Вие се надявате първия да е бил достатъчно добър и сега продюснатия сайфър текст вече се използва за рандом знаците, които ще използвате за plain text на следващия за initialization vector на следващия plain text и така нататък. Обратното, забележете, че прилагането на initialization vector е вече чак след като сте декриптнали информацията, просто трябва да използвате същия initialization vector. Това ви е cipher block chaining. Следващото нещо ви е Propagating Cypher. Тук
имате малко по-различна ситуация, в която вие използвате initialization вектора, за да ксовнете plain текста и го давате на и накрая ви излиза на cipher текста. Cipher текста още веднъж го ксовате и тогава го давате на още веднъж го ксовате с initialization вектора и тогава вече го давате отново на следващия plain текст. И така това нещо го повтаряте N на брой пъти, докато ви свършат данните. Всеки път. И последното нещо е counter мода. Тук вече става малко по-смешно, защото имате едно нещо, което се нарича nouns, което е абсолютно същото, равнява се на initialization вектора в другите методи. Тоест, за вас е един същ термин. Просто random стойност с random string с големина n на брой характера. След което това нещо го събирате. Тук вече с counter, някакъв counter. Може да ви бъде и просто инкрисване на едно число. Това каунтър можете да го добавяте, може да го ксорвате с initialization вектора, зависи от имплементация на съответния, от имплементацията на съответния алгоритъм. Получавате един текст и този текст го подавате вече на криптоалгоритма, за да може той да ви генерира някакъв текст. Този генериран текст вече ви е заедно и той е генериран от рандъм частта, плюс каунтъра, плюс вашия ключ. Това нещо, като го ксорнете през plain текста, получавате един cipher текст, дето без да имате останалата част, не можете да разберете какво е било. И това се повтаря една брой пъти отново. Сега, трика тук е при decryption. Тук всички останали методи имаха метод за decryption на данните. При каунтъра имате, отново всеки път на практика имате криптиране и всеки път слагате наунса с точния каунтър, не и съответния каунтър, който ви трябва, с ключа, криптирате информацията, получавате някакъв cipher текст и този cipher текст го ксорвате през cipher текста, който ви е меседжа и получавате plain текст. Наобратно. Забелязвате ли, това е тук е така малко на дъската е точно, но е тук е така това, което получавате е nouns-а плюс каунтъра с кия, енкриптвате нещо и получавате абсолютно същото нещо, което сте имали и тук. И тъй като XOR операцията винаги, като я повторите два пъти, продюсва едно и също нещо, получаваме на практика plain text. Разбирате ли? Точно някой му е хуй, но учи мога да го направиш обратно. Така, проблема с това нещо обикновено е каунтъра, защото ако всеки път в нещо, което би следвало да ви е криптотекст, да ви е криптоалгоритъм, е много тъпо да сложиш каунтър, който може лесно да се предикне. Съответно, под каунтър се имат на предвид алгоритъм, който продюсва всеки път нови числа, които са предиктабъл от предното. Тоест, ако аз познам едно от числата, да кажем, или стойност, защото може да не е число, може да е просто характер, ако този алгоритъм винаги предюсва, ако знам една цифра от него или буква, да знам коя ще бъде следващата, става вече валиден каунтър. Примерно, вместо каунтър може да използваме азбуката. И азбуката, аз ако знам Б, знам, че следващото ще ми бъде В. Разбирате ли? И има такива алгоритми, които са каунтър алгоритми, които се използват само за това нещо. И тук обаче зависи изцяло от имплементацията. Повечето имплементации използват число, но не е задължително. И може да имате нещо друго там, като каунтър. Така. Добре. Много добре. Така, ако искате да направя 5 минути почивка преди следващите 35 минути да ви приключвам. Добре, айде 5 минути почивка. Да. Мръжва сигурност част 1, обаче кой имаш още на мръжва сигурност 1? Че ще ги оправя, не знам какво е получил така, най-вероятно просто едното е за
едното е по-старо. Е, това е по-старо най-вероятно. Де ли ме е там? А пък ти си се записал в главното. Правилно там трябва. Там са нещата. Ти във файл си виждаш ли ги? Да. Всичките този стрим гледат, ето сега ни слушат. В Твиче? Да, в Твиче. Канала кое? На сайта ни е тук го пише. Това е курса? Да. Имаш на това, май? Да, част едно. Част едно? Окей, мерси. Да, да. Анотациите на курса пише, че трябва да бъдам познаване на голем операционната система Linux. Не забелязах, че ви сравнявате на никакъв да. Главно за нея. Да. Задължително ли е смисъл, тъй като аз не тогава? Да. Не, бих, не, бих ти казал, не, но толкова много неща ще видиш, че на практика не, първо, примерите, които са с всичките на Linux. Второ, на повечето от нещата, които ще показваме тип имплементации, ще бъдат на Linux. Демото ще бъде на Linux. Самите атаки, които ще видите, ще бъдат имплементирани на Linux. Аз на другия вариант единствено е на да познаваш BSD. BSD или Linux, но с това Unix базирана операционна система. Ама ако познаваш само Windows, забрави на Linux, ще завършиш този курс. Никакъв шанс. Защото има много неща, които ти може и да мога да ми ги рецитираш, обаче ще бъде на тестовете, ще бъде само е така. Не, много рандъм ще си на тестовете. Ами основно, не че ще имате една лекция за Windows Security, за System Security на Windows, но основните неща, които ще показвам, ще бъдат примери с Linux. И е много добре не, да познавате или Linux или Unix операционна система. Някаква, не, Unix, BSD, Solaris или Linux. Но Windows не ви върши много работа. Сложно ми е да кажа точно какво ниво, на системно ниво, не да можеш да разбираш самата система как работи. Къдно е, какво се случва. Това по принцип е юзърско ниво. Тоест трябва ти да, тип администраторско ниво, не да знаеш, не, като направиш, като пуснеш този сервис, той какво прави, не, на кои девайси работи, което е доста навътре по принцип. Не искам да ви отказвам, но ако искате спробвайте, просто... В тренинг SecOrg имаме курс Linux системна администрация. Освен това имам телевик, водя Linux системна администрация, имам ги всичките лекции на видео. Може да си ги гледате в YouTube, няма проблем. Улесняваме задачата. То сайт е същия, който е Да, там няма видеа, но пък има презентациите. А в телевик има и презентациите и видеата. Аз видеата сигурно ще ги линкна и към другия курс, но по-нататък. Да.
Instagram. Айде, продължаваме. Така. Следващата част, значи до тук, до тази част на презентацията, се бях подготвил малко по-добре, да ви избия нещата, имаше да правим две лекции, да направим една. Обаче втората част изобщо не съм подготвен, защото няма време да се донечета всичките материали. И се надявам просто да не ви объркам изключително много. Така, тук от АРС имаме един много интересен въпрос. Фалакс пита, какво ще се получи, ако в оцветената вода, сайфър текста ни, попадне песъчинка? Тоест, доколко нашата кутийка ще се справи с изваждането на истинската вода от инфилтрирането на цвета. И това нещо на практика е доста голям проблем. Тоест, ако вие не получите сайфър текста целия, както се очаква, новите алгоритмите няма да работят добре. Да кажем, че някои изобщо няма да работят и няма да може да декрипнете информацията си. Симетричните блокови шифри се справят с този проблем, като го решават по много лесен начин. Вие просто имате отделни блокове. Съответно, тая песъчинка ще ви е само в един от блоковете и останалите блокове ще ви бъдат все още здрави и вие ще може да ги декрипнете. Една кофа, втора кофа, сега представете си, че не са кофи, ами представете си, че водата е сипана в бутилки за блоковите шифри и на практика имаме една бутилка, която може да декрипнем, втора бутилка, която може да декрипнем. Тая песъчинка няма да е влязла във всички бутилки. Няма как една песъчинка да е във всички бутилки. Така че това не е проблем за блоковите шифри по принцип. Обаче, от друга страна, за поточните шифри, вече тук е съвсем друга бира. И нека да погледнем поточните шифри. Така, един най-прост поточен шифър би бил, ако вземем някаква стойност и с тази стойност ксодваме абсолютно всяка последваща стойност от един поток. Представяме си отново двата варела с водата. Е то, дето е чиста вода, то, дето е оцветената вода. И ние на практика в тръбата просто за равно количество вода слагаме равно количество боя. 50 на 50 ги цепим и се получава, че имаме точно 50 на 50 разделение на информацията. Тоест, с всеки един знак, ние всяко едно милиметърче вода, ние сме сложили точно толкова едно милиметърче и боя. Това ни е, ако използваме чист ксо. И единият вариант е да се ксодва, което е най-тъпия вариант, да се ксодва с една точно паралелна стойност. Тъп е варианта, защото ако го направите с една точно паралелна стойност, очевидно статистически, а и на око, ще стане много лесно да го щупите този алгоритъм. Следващия вариант е да използвате някаква рандом информация, примерно one-time path, и да ксодвате постоянно текста си с този one-time path. Е, сега вече разбирате, що им е трябвало 24-7 да варят топчета от кошниците и да ги слагат другите кошници. Защото на практика, ако се използва за една връзка, която постоянно обменя информация, вие много бързо източвате one-time path. И проблема с това нещо е, че на практика никой не използва one-time padове толкова дълги за обмяната на информация, а се използва много тъп метод за генериране, т.е. грешно се изразявам. Не тъп, просто не е възможно да се предугади какво точно прави този метод за генериране на този cipher текст, с който вие ксодвате plain текст. Постоянно. Тоест, вие имате точно и тази ситуация, в която нещо се случва и ви се генерира един cipher текст, постоянно обаче, тук се генерира, всеки път се генерира този cipher текст за всеки един блок. Докато в стрим поточните шифри, на практика вие имате постоянно генериране, т.е. този
тази задача не се изпълнява веднъж само за този блок, ами се изпълнява постоянно, постоянно, постоянно. И вие трябва да генерирате постоянно някакъв cipher текст. И ако този алгоритъм не ви генерира достатъчно рандъм cipher текст, това означава, че като го ксовнете с plain текста, този cipher текст, който вие ще получите, няма да бъде криптосилен. То е просто причина, че ще има не и атаки за атаки, които са чисто статистически. Да. Аз мисля, че това малко отбива в друга теория просто. Значи не може да се спираме канала, обаче ако се реши някакъв бит поради подмяна или поради шум в канала, не е известно поради какво, това вече е друга теория просто, теория на кодирането. Тоест трябва да се спираме на канал, да го кодираме, за да може да изправя примерно от 5-3 грешки. Така, това за което разбирам те, това за което ти говориш е по принцип error correction и на линия. И да кажем, ти спи стрим. Обаче въпроса принципно се прилага и към алгоритми, които не са били свързани с компютър като цяло. Примерно, аз имам един криптотекст, който представлява 50 страници. Тези 50 страници поради някаква причина е влязла между тях и още една бележка, която е половин страница. Тая половин страница е на практика песъчинката. Тази половин страница прилича на криптотекста, който има и съответно, тъй като ми е казано с тази последователност да ги дам тия страници на генерала, генерала ще стигне до тая половин страница и тази половин страница почва да става проблем. Това е песъчинката. И в нашия случай не 50 страници, хубаво, но ако беше 1000 страници имам едно такова. Въпросът е дали след тази половин страничка всичко, което чета, ще ми стане джибриш, защото тази половин страничка ще ми го счупи, или аз ще мога да само частта от информацията, примерно да кажем алгоритма ми работи на всеки 3 страници, т.е. блока ми от информация е 3 страници, само проблемните 3 страници да са ми счупени и всичко останало да мога да учета. Ясно? Проблема не е само в правилно говориш за канала и error correction и така нататък, обаче криптографията изобщо няма за цел да се насочва на там. И той е прав да попита това нещо, защото се е случвало в миналото. Какво да направим? И точно сега за тия симетрични блокови шифри, поточни шифри, симетрични поточни шифри е драмата с това нещо, защото ако приемем, че имаме тръба и по тази тръба сме измислили някакъв начин за предаване на информацията, да кажем, че не е компютърна тръба, ами е истинска тръба. И сме намерили начин да предаваме криптирана информация, представете си го, примерно на дървени пръчки, съм записал информацията по някакъв начин и ги пращам по тази тръба. Имаме проблем, ако пред някаква причина ние ги даваме едно след друго. Това ни е поточния шифър. Ние всеки път взимаме plain текста, правим ксор с криптираната информация, записваме на дръвчето и го пъхаме в тръбата. От другата страна го получават и така нататък. Аз сега си представете обаче, че едно от тия дръвчета изведнъж изпадне от тая нашата тръба. Ако ние сме очаквали всеки един в точно тази поредност тия дръвчета, т.е. нашия поточен шифър е очаквал тая поредност и изведнъж се окажеш с дупка, е възможно, в зависимост от съответния шифър, който използваме, от тук нататък всичко останало да не може да се чете. Защото вие зависите на някаква стойност, която се е намирала там. Примерът е с... Ето е този с CBC метода на блоковите. Тоест, ако този cipher текст е тук, ми трябва да мога да декрипна следващия cipher текст. Разбирате, че имам голям проблем вече. Тук, ако не говорим за блокова информация, а просто да шифъра да се променя в времето, и аз ако не съм хванал дръвчето, на което ми е описано, че се е променил и не мога да го прочета, от там нататък всичко останало е загуба. Пълна загуба. Секунда, тук май трябва ще се върна.
Да, за блоковите шифри забравих да ви спомена специални тъпи атаки. Една тъпа, много тъпа атака е. Така, това е пингвин, нали така? Да кажем, че меседжа ми е пингвин. Аз го криптирам по ето е този начин и тук. Обаче аз знам, че там имах пингвин. Разбирате? И съответно следващото нещо, което мога да направя, да копирам тая картинка в моя случай, да я пратя на човека, дето трябва да я прочете и там той като я отвори си я декрипне, да види, че това е пингвин. Е сега си представете обаче, че там не пише това е пингвин, а ми пише атакувай сутринта. Съответно, аз ако знам, че ето е този текст тук, това рандом нещо ми е атакувай сутринта, аз мога да прихвана цялото комюнике и просто да го повторя. И не, днеска ще атакуват сутринта, много хубаво, обаче ще атакуват и утре, и в други ден и по-в други ден. И аз ще ги чакам. Не, това е тъпото нещо с тези блокови шифри. Много са податливи на реплей атака. И ще се отчудите колко има такива системи, които използват такива алгоритми и на практика са податливи точно на реплей атаки. И колко тъпи атаки могат да се получат от това нещо. Така, другото нещо е, ако вие криптирате един и същ cipher текст два пъти или повече пъти, няма да го направите по-сигурен. На практика даже е възможно, в зависимост от имплементацията, да го направите до такава степен несигурен, че той да излезе plain текст. Обратно. От plain текст през 2-3-4 криптирания да излезе отново plain текст. И няма да навлизам в дълбочина за какви тъпи имплементации става на въпрос, но е възможно. Така. Така, пак ще се върна на атаките тук, но нека да видим. Ето защо не съм подготвен, защото тук трябваше да има малко слайдчета, като другите, дето бях подготвил за блоковите шифри, за да ви обяснявам и по-интересни части. Синхронните шифри за синхронните поточни шифри, идеята им е, че принципно вие ги синхронизирате веднъж, примерно избирате key и initialization vector и оттам нататък, да. Извинявам се, но какво да има въпрос така? Казвате, че като един plain text го криптира много пъти, но това не има пак plain text. Да. Това е напълно възможно, няма проблем. Обаче, въпросът, който ви възникна, докато ви слушахе, взимаме си един plain text и от него си генерираме някакъв задавен подвижен от plain text, който е дезна информация. Може да си изберем алгоритъма, по който си криваме, така че да получим обратния plain text, който обърка останалите. Тоест, ти можеш да измислиш такъв. Но не, машинно можеш да ги гледаш на алгоритъм, който от нашия plain text върши другия, задава плейн текст. Не, не, това означава да измислите алгоритъм, който генерира алгоритъм за криптиране. Не, гарантирам, че това нещо ще бъде лесно за чука. Не от мен, аз не ги разбирам, както казах тия неща, обаче имам приятели. Съответно, в това бан всичко става с приятели. И да, ще стане лесно. Принципно, това не е като да заместиш хората в една фабрика за създаване на коли и да направиш работчета за това. Особено с криптографските алгоритми не бива шега. Има някакви прости неща, които могат да се използват. Има, дори запознат съм, че има технологии, които могат да направят да дадеш А и Б и то да ти измисли така как да се криптират тия неща, че да станат не от Б да получиш винаги А или обратното, но в повечето случаи това не работи така, защото самата машинка ще бъде изключително слаба. Ако ти предварително знаеш двете стойности, това означава, че от двете стойности винаги можеш да измислиш машинката, съответно ако знаеш машинката, пък можеш да измислиш двете стойности. И това прави машинката слаба. Криптографски слаба. И затова не се прави така. Не? Знам за някои такива системи и са изключително тъпи точно по тази причина. Не? Ако се върнем отново там на средновековието, не? Фанали са и plain текста, и cipher текста и изкарват кода. И съответно от кода пък вече всичко остана. Не трябва така да става. Не трябва да има възможност това да става.
това е цялата идея на криптографията. Ние пренебрегваме на цялата криптография, просто правим нещо, което няма нищо общо с криптографията. Така. Добре, синхронни поточни шифри са тези шифри, които в началото ги инициализираме, т.е. да даваме им key initialization vector и оттам нататък до края се използват съответния същия key и същия вектор за продюсване на съответния cipher текст. Мисля обаче, че съм си отворил тук и стрим. Да, и тук нямаше една картинка. Картинка нямаше. Супер, топ. Така, ми няма. Така, самосинхронизиращите от своя страна. Самосинхронизиращите могат с този вектор, който сте избрали в момента, след това да могат да продюснат друга част от вектора, съответно идеята е, че синхронните, на практика, ако се получи това да изгубите едно дръвче от тръбата, там нататък всичко останало ви е счупено, на практика обаче пък самосинхронизиращите могат да кажат, има метод, по който те могат да видят колко от информацията могат да дискартнат и да почнат вече от следващото, например след 3 дръвчета, да могат да поемат следващата част от информацията и да продължат да декриптват. Точно е това, което е с загубата на информация. Синхронизиращите имат това си свойство. Linear Feedback Shift Register, това не мога ви го обясня, защото наистина не го разбирам. Така, атаките към синхронните симетричните поточни шифри по принцип са, ако използвате един и същ key постоянно в вашия поток, на практика данните, които изпращате, ако не са достатъчно рандъм, го правят този key изключително лесен за разбиване и в момента, в който го разбием с достатъчно много, с достатъчно количество информация, ние можем да разбием ключа, като разбием ключа пък, почваме вече да четем информацията. Другото важно нещо е, ако аз мога, в позиция съм да подменям информация в вашия шифър, се получава, че ако да кажем той е самосинхронизиращ се, аз след едно известно време ще мога да ви оцеля ключа, базирано на това, че виждам, че той се синхронизира. Зависимост от имплементацията, това може да бъде изключително лесно или доста сложно. Но имаме ситуации, тип wireless е една от тези ситуации, в които мисля, че всеки от вас е наясно, че web не е много добър начин за секюрване на wireless-а, VPA, като не говоря за VPA 2, за чисто VPA, също не е много добър начин за секюрване на вашия wireless. И там и двата алгоритма имат този проблем, че с субституция на практика може да докарате по-лесно да познаете ключа, като не има допълнителни атаки, освен субституцията вече да се използва и brute force на части от ключа и така нататък, но това вече е протокол специфик, implementation специфик. Важното е, че субституцията е довела до възможността вие да прецакате съответния алгоритъм. Така. Въпроси няма. Така. Асиметричните шифри за криптиране. Това е най-странното нещо от криптографията. И точно това е кофтито, че няма тук някой, дето ги разбира повече от мен да ви го обясни. Принципът на работа е много прост. Трябва да се генерира на една машина, на едно определено място, частен и публичен ключ. Като публичният ключ е такъв, че е математически изключително сложно от него да може да изкарате частния ключ. Ясно? А частният ви ключ може, не е задължително, но може да бъде допълнително защитен с парола. Някакъв passphrase, който базирано с някакъв хеш алгоритъм да създава ключ, който вие без вашата парола да не изглежда по същия начин. Тоест да се използва пак някаква
сигурна хеш функция, за да ви генерира, да ви запази вашия ключ сигурен. Съответно, имате много интересна ситуация. Вие имате ключ, който раздавате на абсолютно всички. Публичния ви ключ. С този ключ всички, аз мога да ви дам моя публичен ключ, и с този ключ вие можете да криптирате информация. Да криптирате с нея. Обаче без личния ми private key, вие не можете да декрипнете тая информация. И идеята е, че аз така както се раздам на всички публичния ключ, и вие като ми дадете вашия публичен ключ, аз мога с вашия публичен ключ да енкриптвам информация, да ви я пращам, вие с вашия частен ключ да декриптвате тая информация, вие с моя публичен ключ да енкриптвате отговор на моята информация, аз с моя частен ключ да си я декриптвам. И получаваме една много хубава сигурност, при която всеки може да се раздава на всеки публичния ключ. Тоест аз не се притеснявам изобщо, че някой ще ми хване публичния ключ. Защото имам гарантиран математически алгоритъм, който прави изключително сложно в текущата ни среда да генерираш от него частния ключ. И тук най-важното нещо е в текущото ни време с текущите ни компютри на разположение. Защото това нещо ви гарантирам, че примерно 2020-2040 най-късно, изобщо няма да е така. 2020 вече имаме квантови компютри, които ще работят доста по-бързо, а пък криптографията е number crunching. А квантовите компютри са много бързи с сметките с числа. Съответно, тия неща изведнъж ще се променят и ще ни трябват още алгоритми. Последните 3 години на криптоконференциите хората наистина обсъждат само как да направят тези алгоритми с публичен частен ключ по-сложни, защото става вече много опасно за самата криптография като цяло. Защото ако нямаме добър алгоритъм, за който да натовари достатъчно компютрите и да може да забавите декриптването, защото в момента криптирането, което се случва на компютрите на практика, не е невъзможно да се декрипне. Напротив, то е възможно. Важното е, че е бавно. И цялата идея на криптирането в момента не е да го направи невъзможно, а да го направи възможно най-бавно, за да не, примерно, ако ми трябва една година да декрипна този текст, той да бъде вече ирелевант след една година. В общи линии просто вие го забавят. И сега... На всеки публичен ключ съответно само един. Да, значи идеята е такава, че тип да имаш... Представете си го асиметричните шифри като хеш функция, която от едната страна има само... от едната страна ви е публичната част, а от другата страна от тая функция ви е частната част. И тези двете са уникални и идеята е, че те генерират... затова трябва някой по-добър от мен да ви го обяснява. Принципът е, че двете неща са на практика генерирани с алгоритъм отделен, за да направят отделните части. Но в частния ключ имате cipher текст, който се използва за decryption на информацията, която е криптирана с публичния ви ключ. А в публичния ключ има друга информация, която двете неща, като се съберат на практика, теорията с математиката, защото тук наистина вече има много математика, не я разбирам много добре, най-простото е, като се съберат публичния и частния ключ, информацията от двете, правим ключа, с който ние декриптваме информацията. Разбирате ли? Вие не ползвате само публичния или само частния. Така, друго нещо, което е един вид сайд ефект, страничен ефект от публично, този тип асиметрични шифри, е подписването. Идеята е, че по принцип подписването на един документ представлява обхождането на един документ, който е по принцип поредица от байтове, и неговото обхождане накрая с някаква проста функция, да кажем XOR, да ви гарантира, че примерно, ако почнете с числото 15, като обходите целият документ, това число примерно ще бъде 6, и това число 6, ако знаете, че почвате с числото 15 и същия документ, винаги накрая трябва да ви вади 6, разбирате ли? 15 плюс всичките и тия байтове, всичкото ксорнато едно с друго последователно, накрая трябва винаги да ми вади 6. Това е подписа в
в компютрите. И готиното е, че вие имате много по-сложни алгоритми, отколкото XOR, които на практика работят като тип хеш функция. И вие правите, обхождате целия меседж, от тая поредица от байтове генерирате една хеш стойност, която е уникална хеш стойност. И тази хеш стойност е единственото нещо, което вие подписвате. И когато вие четете този текст и го изпълните със същата функция, със същия key, тук е публичен частен ключ, вие може да верифайнете дали това нещо е било променено. Като вие видите хеш сумата му, например, ако сте използвали MD5 алгоритъм или SHA-1 алгоритъм, ще използвате MD5 или SHA-1 сумата, ще направите само върху този текст, целия, без сумата отдолу описаната, ще направите една сметка и ще видите тая хеш стойност, дали е същата като е тая хеш стойност, която ви е записана вътре, а пък тази хеш стойност ще бъде на практика криптирана с публичния ви ключ и аз като го прочета това нещо, вие ще криптирате с публичния ми ключ и аз като го прочета това нещо, с моя private ключ, мога да верифайна дали е тая хеш стойност е това нещо, което вие сте имали предвид и като я прочета, тя ако е вярната, мога с нея да верифайна останалата част от документа. Тоест, ако аз използвам лош хеш алгоритъм, тип MD4, да фанете, да си направите един колижън и да наредите един документ, така че сумата накрая да бъде същата като на подписания документ, документа вече не е подписан на практика. И затова е много смешно, когато видите някой с MD4 криптиране или пък има в интернет, ще забележите, когато говорим за SSL сертификатите, ще забележите сертификати подписани с RC4, което също е много слаб алгоритъм за криптиране. На практика аз мога да си направя SSL сертификат, който да имитира друг SSL сертификат, просто защото използват слаба хеш функция. И това на вас в момента нищо не ви говорим, а като стигнем за SSL-ите ще ме разберете. Така. Значи подписът в отделно от самия документ, който се праща, или са съвместно? Подписа е най-отдолу на документа обикновено, но не се смята като част от документа, който ти проверяваш. Така. Частният ви ключ, тук нещо, този слайд не мога ви го обясня. Ако някой го разбира, много се радвам за него. Това с простите числа не ми е близко. Така че ще ме извините. Ако следващия път се подготвя за тая част, ще ви го обясня. Така. RSA е метод, извиняйте, RSA е един от методите за генериране на публични частни ключове, т.е. асиметрични шифри. Един от тези. Друг е DSA, което RSA са трима човека, дето се измислили самия алгоритъм. Аз само Шамир знам от тримата, другите не ги знам. Шамир е и другия съд в DSA-то. Другите не ги знам, кои са. Съжалявам. Просто са трима много умни хора, математици, дето се измислили тия начини за криптиране с взаимно простите числа. Веднъж го бях разбрал. Гарантирам ви, че веднъж го бях разбрал. Ама от тогава съм го забравил. Освен това, ако някой много го интересува, принципно Пенче във втората лекция по криптография от предния курс го обяснява. Имаме го на видео. Свалете си го и го прочетете. Го слушайте и го гледайте. Аз ще мина началничен спонсор, защото ми е лесно. Там няма много математика и всичко е доста просто. След малко приключвам, така че, да, имам 3 слайда, перфектно, няма да държа много. Значи, имате споделена парола, да кажем. Аз и вие знаем една парола. Да кажем, паролата ни е ABC. А изпраща на B нещо, което ние наричаме challenge, което е, да кажем, challenge-а ми е knock-knock,
ABC. Или ABC, knock-knock. И това ми е последователността от знаци, които аз ви изпращам. Б, долепя своята парола и изпраща също challenge с друг стринг. Примерно там не е knock-knock, ами примерно е who's there. И добавя отново ABC. От двете страни се получават едни хеш, използвате ABC с knock-knock, за да генерате един хеш. И какво беше? Who's there с ABC, за да генерате друг хеш. Де факто вече се разменяте, от двете страни вече са се разменили нужната информация, с която да... грешно го обяснявам, не е така. Значи А изпраща просто ABC на втората машина B. B взима тази информация, изпраща, долепя си паролата, генерира с някакъв алгоритъм, примерно MD5, ви генерира от ABC и паролата ви генерира един хеш. Хеш value. Този value ви го изпраща и с него ви генерира последователност от информация. Като от другата страна, тя е блокова информация, разцепена на точно определени байтове. Примерно да кажем по 16 байта ще бъде тази информация. От другата страна, ако аз използвам ABC, аз знам, че съм изпратил ABC, не така, и си знам и паролата. С тези две неща мога да направя същия хеш велю, който и B ми е генерирал. Не така. Съответно, всичките криптирани данни, като да кажем с хеш велюто се ксорват данните, което не е точното, имплементацията в принцип е различна. Да кажем, че през същия ксор минаваме от другата страна, с ключа вече го имам. Разбирате ли? Аз изпращам нещо, което е празно, не, няма значение. За никой. Аз като изпращам ABC по въздуха и ви го казвам на вас, за вас ABC нищо не значи. Обаче, когато вие ми изпратите хеш стойността на ABC плюс паролата, аз мога да видя е тая хеш стойност. За всички останали, които не знаят паролата, дори да видят този текст, това нищо не им говори. Дори да се опитат, това ако е криптосилен хеш, примерно MD5, на практика ще направите такава информация по въздуха ще предадете, че на някой ще му трябва доста време да е декрипне, за да намери само това. А от това няма да изкара паролата. И от другата страна, вече като имате този хеш, вие го знаете, смятате си го по същия начин с MD5 и просто правите, получавате един и същ хеш value от едната и от другата страна иксовате информацията постоянно с едно и също value. Да кажем, че е едно и също. Има имплементация, когато това нещо се променя и така нататък. Challenge response алгоритмите по принцип се използват най-вече за авторизация. Точно за пароли се използват, защото ви трябва за малко информация. Те не са много добри за осъществяването на дълга комуникация, защото очевидно вие използвате едно хеш велю, което се повтаря, съответно този кей, като се повтаря достатъчно много пъти, продължаваме с стандартните атаки. Така, освен това, можете самия битстрим, който получавате вече, ако искате вече, с симетрични шифри да го криптирате допълнително и тогава вече, ако сте използвали challenge response в началото, този битстрим, който получавате, е доста по-сигурен. Досадното в тази ситуация е, когато някой е по средата на този challenge response и тогава се прави нещо много тъпо. Ако задължително през мен трябва да минете, представете си, че аз заставаме и тук на вратата и ви казвам, че докато не ми кажете какво искате да кажете отвънка, няма да ви пусна. Като на изпита. На практика се получава, че вие ако ми кажете нещо, да кажем ABC, аз мога вместо ABC да кажа въгъда на другата машина. И другата машина да ми върне нещо. След което аз да върна това нещо на първата машина и тя нищо да не ми каже. Не е така. И това ще бъде щупен main in the middle. Обаче може да направите main in the middle. Той ми казва ABC, а аз на него му казвам примерно ABC плюс друга парола. Той ми казва грешно.
повтаря с друг знак. И след няколко опита на практика се получава, че от срещната машина ликва информация за това какво точно, с какво точно чаленджва, какво точно очаква. Ако подавам същата информация, тази, която аз чупя, нали, връщам грешно нещо, подавам същата информация на B, B ми дава хешираната информация вече с паролата. Едно, две, нали, повтаряме достатъчно много пъти, като стоя по средата и раздавам грешни неща, аз мога да оцеля кия. Има такава атака, която просто смята, в зависимост от това какво получавате, какво се изпраща, шифтва нататък, изпраща други пароли и изведнъж това нещо се чупи много бързо. И под много бързо, разбирайте, под една секунда. Challenge Response се използва в някои много интересни неща, като например VPN, за които си говорим нататък. И ако аз наистина съм main in the middle и се използва някакъв прост протокол за Challenge Response, тип Microsoft Chat, и получаваме точно една така много сигурна авторизация. Така, Ейчман. О, не, това не мога да ви кажа нищо за него. Така, в криптоалгоритмите има едно нещо, което се нарича посоляване. Salt. Значи, хеш функцията ви генерира някакъв key. Той key обикновено обаче, ако не ви е мега сложна хеш функцията, той key почва да издава информация за това какво има вътре в него, като стойност. Съответно, за да не е толкова лесно, обикновено се слага към паролата, се слага и някакъв друг стринг, който приемете го за initialization vector или по принцип за хешовете специално, там не се нарича initialization vector, а се нарича salt, което е просто една поредица от знаци, които добавяте към паролата, които са рандъм всеки път. За да може това да направи рандъм, по-рандъм стринга, който хеширате, за да ви даде key, който не е с някаква определена повторяемост, като този salt се добавя някъде в кия. Не, той се вижда. Обаче не е лесно да... хеш алгоритъма го използва. Съответно, ако е хубав хеш алгоритъм заедно с този salt, нещата стават много добри. Има други хеш алгоритми, които пък ако не ги засолите, т.е. не сложите рандъм байт в началото преди стринга, на практика те винаги продюсват криптослаб key. Те може самия алгоритъм да бъде изключително силен. Обаче вие ако пропуснете тази проста стъпка, преди това да инициализирате примерно 5 рандъм чарактера и да ги сложите към паролата, имате много голям проблем. Дали проблема, че някой може да се създаде дикшенери, т.е. с често използване думи за пароли, там да бъде... Значи едното е дикшенери, което се получава... Ти дикшенерито винаги го имаш, защото то се използва за brute force. Давам ви един прост пример. Аз съм си направил анализ на около 250 000 пароли на клиенти. Истински мои клиенти, като да кажем, че 35% от тях са били американци, значи да приемем, че 35% от тези 35% да кажем едно половината са пълни идиоти. И значи от всичките ми пароли аз имам едно дикшенери, което аз съм си направил. Даже не съм използвал нещо от интернет, просто съм си го изгенерирал с нещо, което на мен ми е хрумнало като тъпи пароли. С това нещо успяхме да открием от 250 000 някъде от порядъка на 48-49% от паролите. И тук си говорим за пароли под 8 чарактера. Не съм си играл да проверявам нищо над 8 чарактера. Разбирате ли ме за какво си говорим? А не искам да ви казвам какво е това парола админ, hello, bye за парола, разбирате ли? Bye за парола. Или good doggy за парола. Разбирате ли ме за какво си говорим? Не, някакви по-тъпти. Толкова лесни пароли, или примерно парола 1, 2, 3, 4, 5, 6, не искам да ви казвам цифрата. Просто ще се очудите. След това нещо, аз убедих колегите, че ние трябва да помолим да изпратим мейли на всички клиенти и най-вече на тия деца, дето сме им целили паролите, защото ние също ги държим криптирани. Аз не съм проверил паролите им просто да ги извадя от една база и да ги сравня и да ги кажа, е това са. Аз ги държа криптирани, с хеш алгоритми, ето такова нещо използвам. Обаче, пускам нещо просто да ги потроши, да видим, да
дай ми цена пароли. Имам тулове за това, защото не и това да те подавам, трябва имам тулове. На практика е много лесно, има тулове в интернет, които много скрипткидите използват. И какво се получава? Тия тулове не се използват само върху е така, ето го хеша с паролите. Тия хора, базирано на същите тия дикшенъри, директно се възват ремоутли на вашите имейли и директно се логват вашите имейли. Факт, с прости пароли, не, простите хора лесно минават. Не, това фани паролата, не, искам да вляза в мейла на гаджето в АБВ, никакви проблеми, когато гаджето е пълен тапунгер спрямо паролите. Не, имам, забелязвал съм дикшенъри атаки към мейл, които от третия път успяват да се логнат. Някой път и от втория път успяват да се логнат. За първи път това API се вижда изобщо на нашата машина. За първи път някой се опитва да се логне с този юзер примерно от 2 седмици и то от втория път да оцели паролата. И това не е юзера. Това е бот. Това е доколко тъпи могат да бъдат някои пароли и дикшенъритета колко са полезни. Кое? Солта ни не. Значи солта предсаква така, че кия да не стане слаб и от него не, въпреки силният ти алгоритъм да продюснеш ки, който е с predefined value. Това, което ти говориш е Rainbow таблица, не е dictionary, се нарича Rainbow таблица от готови киове. Тоест този ки го знаем, че точно е тази стойност. Това е Rainbow таблица. Не е... Да, тогава не е... Пак се използва Brute Force, но по Rainbow таблици. И имам друг такъв софтуер. А има едно момче, което пише един тул, който се казва HashKill, българин, който точно това да се занимава, не, да краква пароли. По-бързичко. Така. Този слайд не мога да ви кажа нищо. Тоест има два слайда, които ще гледам да си науча домашното за следващия път и да... измисля нещо по този въпрос, което да бъде, да ви обясня за какво става на въпрос на уния два слайда. Сега, вашето домашно за следващия път е много просто. Искам да измислите тип криптиране, базиран на Цезаровата субституция, но очевидно да не е виженер. Всеки един от вас да седне и да измисли сам алгоритъм за криптиране, базиран на Цезаровата субституция, но това да не е виженер, да е различно. Да използвате простата субституция на Цезар, за да измислите вие нещо. Идеята на това домашно в общи линия е да се замислите колко е сложно на практика да направиш нещо, което е трудно за декриптване. Колкото по-труден е за декриптване вашия алгоритъм, очевидно не искам да ми вадите от книгите, които ви показах методи за криптиране. Затова казвам, използвайте задължително Цезаровата субституция като основа и измислете друг начин да стане това по-сложно. Това е. Някакви въпроси? Трябва само да има един повече, но се трябва да има един частни ключ, да се трябва да и криптирането и С частния ключ можеш и криптиране и декриптиране, но с публично можеш само криптиране. Ами това, което трябва да направите, не да правите частни публични ключове. Да. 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 Тие са, които не успява да кажеш нищо, ще очаква ли, че може да кажа нещо на практика, например. Ще очаква, защото следващия път ще ви обясня. Да. По принцип тази лекция се води две лекции, не една. Аз просто я скъсих, защото няма смисъл. Аз имам въпрос, като ще трябва да се предаде домашното, защото трябва да се държи имейла. Името, факултетния номер и информацията, която е твой алгоритъм. Текст. Може накрая да плеснем един стринг и чупи го. Не, в описанието алгоритъма не е този сайфер текст, алгоритъма е описанието как си достигнал до сайфер текста. А,
Да. Пак на имейл, то домашните за тебе нямат много голям смисъл. Принципно, ако искаш, пращай просто ако имам, защото и за следващото домашно ще видиш, че аз почвам да пращам някакъв фидбек. С първото нямаше смисъл, защото то беше съвсем друга идея, на един линк да ми пратите два. Но с тия вече ще ви пращам някакъв фидбек за не, това добре ли е, това лошо ли е. Така че можеш да пращаш на netsec@youhobbies. Коя ще е най-удачна? Ми с всяка една можеш да се подготвяш, няма значение с някой Linux работил ли си? Не, не съм. Ами препоръчвам ти в такъв случай или Ubuntu или Fedora, защото те са лесни. С Ubuntu съм работил. И те са лесни и удобни за начинаещи Linux потребители. Ubuntu и? Ubuntu или Fedora. Също можеш да погледнеш Linux Mint, той прилича много на Ubuntu и е така много пак насочен към юзерите. Чухте да казваш, че с познания само по Windows няма да стане. Еми няма да ви е удобно, защото вие на практика нищо не можете сами да си тествате. Повечето неща ще бъдат свързани с Linux информация. Тулове, които ще показвам, ще бъдат само за Linux, Unix дистрибуции. Тоест, вие не един TCP dump нямаш на Windows, разбираш. Да не говорим, че той мрежовия му стек на Windows е такъв букук, че той не може да се използва за мрежов одит. На практика ти на 1 гигабитова LAN карта не можеш да постигнеш повече от 600-700 мегабита. Защото той просто не може да хендълне повече. Mm-hmm. Мрежовия му стек. Какво става, нали, да правиш анализ върху това нещо?